Сега мина през мене огъня. Oh shit, I forgot. Когато започна да ми за всички катаклизъм, как ходихме в бот и така чистихме траша. По половин час чистихме траш да стигнем до боса. Колко ли е бъгав? То не че е бъгаво, ама то ни беше ново, ние не знаехме какво правим повечето и сещаш се след това какво става. Като сте първите на нещо е така. То даже най-вероятно не сме били първите, ама смисъл за мен беше за първи път да съм там. И чистихме по 3 часа сме ходили на рейд и накрая нищо не убим. Цялата стая в огън, брат. Ама Джейма сега наблюдава ли или не? Май си тръгна. Едва ли. По принцип, Джейма трябва в момента да дойде да убие боса за наша сметка. А не, той само да седят тук и ако нещо стане да ги убие той. Да бе кажа, паднах от колоната. Малко е тъпо, да. Аз не мога да бия. Аз като се приближа да мога да бия и това. Огъня гори. Да, и ми дава, че съм в огъня. Finally. Алелуя. Алелуя.